Китарата. На гости съм на Миро Иванов, един от най-добрите български китаристи в неговото студио. Елата, Мире. Ело, дай пет. Радвам се, че съм ти гост и аз. А, така. Имаме хора, които гледат. Моля ви, приятели, преди да започнем, кажете, чували се, виждали се добре, пишете в коментарите. Прекъсвали ви на вас леко? Не. Добре. Всичко е наред. Пишете дали се вижда и чува добре, моля ви, приятели. Ще си поговорим за китари. Миро е уникален, свири с някои от най-добрите български музиканти. Има много опит и има какво да ни каже, така че давайте и въпроси, дайте лайк, лов, шер, всичко, за да стигнем до повече хора. И давайте с въпросите. Аз директно започвам, допреди вие да зададете нещо, да попитам Миро, какво става с теб, човек? Много си зает напоследък. Попитахме с това предаване да го направим и Миро просто ми каза, брат, много искам, гледам си календара, яко репетиции, концерти, турнета. Какво се случва с теб сега? Ами, за щастие много неща. Както нямаше нищо година и половина заради тази ситуация, сега изведнъж започнахме да записваме. Ами да, прав си по-малко. Година минала вече. Обаче аз изкарах и ключица счупих и то за мен са малко повече. Добре. Така че сега записваме с обичайните с подозрени нов албум. Стефан Вълдобрев. Да, а с Saint Electrics правиме нови парчета. Saint Electrics, за тези от вас, които не знаят, тъй като и на моята страничка ни гледат, и на концерти BG, Saint Electrics е... Да. Бандата с Гришата и с Гриша, Даката. О, Даката. Имаш и албум. Сега покажи обаче, го към камерата, моля те. Сега съм с Колето Данев, Brown Sugar. Аха, с Колето Данев. Да, имаме браво. Даже концерт юли месец, 10-ти, извинявам се, не 10-ти, а 14 август на празницата на града в Кюстендил. Това е с бандата Saint Electrics. С Saint Electrics, да. Rock and roll. Аз от вас не съм виждал, слушал съм ви онлайн, признавам си, грешката, тъй като съм приятел и с тримата, трябва да дойда да ви чуя. Свирите горе-долу алтернативна музика, авторска, ами... как може да го определиш? По-скоро алтернатив рок. Нещо това. Имате авторски неща доста. О, да, това е албума, който издадохме 2016-та. Може да се намери. Каравана има пред Keep Me Calm, Saint Electrics с Мирето Иванов. Има го в Дюкан Меломан, така че да. Айде, който от вас е фен на алтернативната рок музика, да подкрепи българските артисти. Супер! Иначе последното, което аз издадох е ето този албум Little Alien, той излезе 2019-та, точно преди пандемията, за нещастие не можахме да го представим кой знае колко. Ще ми разкажеш за това малко по-късно, ако искаш направо, защото това за мен е най-интересният ти проект, аз съм ви голям фен, там има много, много... Въобще стилово, там има големи изненади. Да, доста експериментално. Да, много експериментално. Ще те питам специално за това, но значи, какво репетираш много Saint Electrics? Готвите неща Saint Electrics с Стефан? Правим, да, правиме парче с Стефчо, правиме албум. А, също нов албум? Така, да, нов албум. Трябва да излезе точно преди турнето. От кухнята, приятели, от кухнята, нов албум. Да. И какво исках да кажа, чак че си загубих мисълта. На някой фестивал няма ли да свирите? С моя проект свирим в Кюстендил на 10 юли.
Няколко пъти ще, да, няколко пъти ще ходиш до Кюстендил. Да, Кюстендил стана такъв център на нова музика. На хубавата нова музика, браво. Така че ако някой е наблизо, ще се радвам да посети, да се видим. Значи 10 юли с твоя проект. С моя проект, а на 14 август е с Saint Electrics. Отдавна не сме свирили, между другото, и така много сме нахъсани. Мани майтапе. И аз с една от моите банди Harlem Jazz не сме се събирали от миналото лято. От миналата есен. Еми да, имахме един концерт октомври. Еми, да, но се отпушат нещата. За по-големите защото... банди особено е по-трудно, знаеш. Да. Търсиме по-големи зали, там по-сериозни са ограниченията и почва да е на ръба да просто да се случат финансово, да, нещата. Това, ако е в зала, ще е с 50%. 50% са залите и даже с кой си говорих колега, не помня, но някой от големите артисти каза, че хич не е лесно с залите в момента. Дори някои от концертите едва ли не в зала се налага да ги направиш заради имиджа, заради турнето, а си горе-долу на нулата един. Но пак по-добре се случва, за да не се закърнява. Еми, не и феновете, все пак по-големите артисти говорим, нали, както са Мария Илиева, Графа, да, и да, Стефан. Да. Отиваш до някой град просто за да те вият феновете. Иначе те забравят и става по-добре. Така е, заради тях го правим това. А, имаме въпрос, иначе казват да, че се чува добре. Ивайло Костов пита какво стана с откраднатата техника на Миро. Аз не помня за това. Да, преди около 2 години от колата ми е такъв силовател като тоя, Fender Sidekick, също на T-Rex един аналогов процесор, wireless микрофон, е така от багажника, но всъщност аз си бях виновен, защото съм оставил едната врата отворена. И все пак бих се радвал, ако някой намери нещо от тези неща или чуе да се продава някъде, да сигнализира, да пише на лични съобщения, да видим какво може да се направи. Давайте, приятели, да. 30 души имаме, които гледат. Давайте въпроси към Миро, към мен, за китарите, за свирането на китара. Миро е невероятен музикант, свири рок много яко. Ти също си невероятен музикант. Супер, благодаря ти. Я ми кажи сега, аз имам мои си въпроси, които ти не знаеш, че искам да те питам, но тъй като се виждаме или покрай приятели, музиканти, не върви така да изтреса. Примерно, кои си най-важните учители по китара? Тъй като наистина аз не съм етапи, ти откакто съм те чул, помня, ти свираше с Стефан Вълдобрев още като тинейджър, нали? Да, още бях на 25. Човек, просто тогава, вау! Тогава още беше много добър. И тъпо звучи това, но не е тъпо. Отвътре ли ти дойде всичко това или все пак музикалното училище в Руси според мен е много силна школа? Аз съм бил в музикална паралелка в Шумен, в Мегето. Така. Само че аз се научих да свира тук, когато дойдох. Започнахме да свириме с Цецо Недялков в една кънтри група и така той ми беше първия инспирейшн. За първи път виждах отблизо как свири истински музикант, истински китарист. После Иван Лечев също много, Митко Кърнев също много ми е повлиял, Ивайло Чалъков. Това се казва. Така, Кърнев, къде си се засичал? Ами по концерти. По концерти, приятелската схема. Не сте свирили някъде? Не, заедно никога не сме. Не помня свирили. Да. Да, не сме свирили, но това е от българската страна, учители. Иначе има много inspiration от така големите световни китаристи. Джон Скофи от... Учил ли си музика по слух? Много. Много. Много, нали? Ето това е, приятели. Това, което постоянно и аз ви казвам, то е абсолютният пример. Миро е брутален музикант, учил е много музика по слух. Аз като цяло идвам от рок-н-рола. По-скоро банди като Ван Хален, като Лед Цепелин, като Куин, като Iron Maiden, като AC/DC. Това са ми така банди, които са ми повлиявали най-много. Супер, яко. И аз почнах заради рока, но пък после с годините блуса и джаза повече ги обикнах. Да, и аз ти си майстор на фюжена, защото ти еми... Майстор е силно да... Еми аз така те помня още от група Infinity. Да. В Ошипка съм ви слушал, човек, 2003 и 2004 година. Да, с два клавира бяхте насето на перкуси, дигитални перкусии, а пък на барабани беше... Стефан Кожухаров, който е в радио. Да, в момента. Да, да. А Infinity са ми голям учебник. Аз там отидох като един рок кънтри китарист и покрай Миленчо, покрай Мишо Йосифов, така обърнах внимание въобще на джаза, така Brand New Heavies ни беше една банда, която много харесахме всички. Супер. И така лека по лека почна да си отварям ушите и към по-различни стилове. Супер, гениално. А добре, на уроци ходил ли си или не? О, да, разбира се. Някой по-значим, който така
Ами, Шибил Бенев, така съм ходил на един-два урока и той ми отвори очите за хармония, за такива така, неща. Шибил е голяма глава. Колко съм научил от него, вече аз и знам, но така доста ми повлия. Той е дал пък, нали? Той е на цяло вселено, да, аз ходих при Шибил на 10-ти урока, той даде много. Аз какво успях да попия, друг въпрос. Той може да дава... Да. Шибил Бенев, ако не знаете, приятели, дано някой ден, ето 40 човека гледат, дано някой ден направим Питай пеш китарата и с Шибил Бенев, той е един от, да не кажа, най-добрия български джаз китарист. Давайте лайк, давайте лов, моля ви, за да стигне това видео до повече хора. Продължаваме си, говорим с Миро Иванов. Тук има и въпроси. Така, Георги Пармаков, блусарче, знам го Георги, млад китарист, много готино забива блус. Колко китари имаш в момента? Хора, само да ви кажа предистория, дойдох тук в неговата репетиционна, китари има много. Китари ти има. Ти дай сега по-конкретно. Ами, не съм ги броил наскоро, но са, мисля, че към 15. Но са различни, всяка една е различна и така, аз като цяло съм японец. От тая гледна точка, че обичам повече японски инструменти. Не знам, има някаква магия в старите японски инструменти, която... Отношението им към детайл е неповторимо. Независимо дали става въпрос за китари или коли дори. И така, аз обичам много стари инструменти. Даже една от най-любимите ми, тя е италианска. Купих я от един магазин. В един магазин за мебели. Втора ръка беше за 150 лева, човек. Това е 66-та година. Така се е паднало, просто горе ти е било подарък. Да. И така, иначе имам кухарки, три... Ето тук има още два въпроса, следващи два въпроса са по темата също. Ивайло Костов казва колко китари има Миро и коя е най-ценната за него. И още един подобен въпрос, защо свириш основно с страт Светослав Сотиров? Така че виж колко има интерес ами, на хората. Този страт точно е много хубав и уникален, защото той е... Истински наръфан или нарочно? Ами според мен това е някаква марка, която прави къстъм части. Това не е оригинален Fender, но е къстъм, такива фирми, знаеш, които създават да. Части. Обаче аз сложих активна електроника и с нея, освен че можеш да постигнеш стратските тънки бленди. В следващия момент можеш да направиш много дебел звук от рода на... Или това е много мек звук, това извадиш нещо... почти като хъмбъка звук. Тъй като Миро свири в банди много по-разностилни, от да, мен аз съм по-профилиран, имам 3-4 основни инструмента и ми е по-лесно да грабна големия Gibson или малкия за по... да пускам ефекти, докато Миро някой път свири с Стефан, където свирите ами, и рок да, и, да. И латино. Тази китара и... просто е по-универсална, да. Може да направиш много неща и затова е по-лесна, за да... Мога да се изкажа по-лесно с нея. Сега, истината е, че някой път след тези предавания ми пише някой брат, откъде имаш и тази китара? А аз всъщност съм на гости на някой колега, как сега на Миро, и той ми е дал този уникален ибанец. Това 80-та година. Не свириш често обаче на такъв тип китари. Имаш няколко ами... полуакустични. Да. Имаше една бяла, беше взела в едно твое видео и изригна с нея. С, да, това беше Epiphone, да. Epiphone, някакъв... аз го продадох. Не те ли изкефи много? Ами изкефи, той е много хубав, но просто беше ефтина серия. Това да. Е много по... Това е уникален инструмент, но въпрос е, не свириш много на полуакустични китари, май. Прав, в момента е, не, прав е Светослав. Прав е наистина, прав е наистина. С първия си албум свирих на тази китара, когато направихме промоцията в София Лайв. И сега в момента я пробвам за рок. Тая китара между другото е много добра те за рок. Те са универсални също. Да, и направих бриджа да се дели, което имаш, нали, вече как го делиш? Звук. От... Това е 6 позиционно и така е сингъл, виж, то се чува вече брума. Така е хъмбъкер. Аха. Тук е тая бленд е много интересна, защото е сингъл, смесено с този хъмбъкер. Така че има също доста възможности. Миро е абсолютен маняк и на тема апаратура, виждате, той е сложил. Това е като скоростна кутия вече. Това има 6 позиции. Мишо Моджо Гир, да, Мишо Моджо Гир, който всички, които ми пишете постоянно, всяка седмица по някой ме пита, да. Кой да ми помогне, лютиер да ми оправи китарата, пишете Моджо Гир и да. Мишо е човека. Той ми помогна и с моите китари, бях при да. 5 дни при него да си взема една китара. Той между другото създава и адаптери вече и ефекти доста, негови за електрически да. Неща, страхотен супер. Лютиер. Венелин Любомиров, кога Saint Electrics ще забият на съвместен концерт с Барон Хамелеон?
Знаеш ли ги? Трябва да ги чуеш явно. Фен съм и на двете групи и много искам да ги видя на турне заедно в България. Вау, добре. Барон, ще си ги видиш. Да. А те, Барон Хамелеон, ще ги видим сега, да не кликам тук да не развалим стрима. Така, Тихомир Евгениев, какво мислите за стратовете и телекастерите? Е, стратовете са ясни. Да. Аз обичам телета, не съм страт човека, но телета много обичам. Аз също обичам телета. Имаш май или? Имам едно теле японско старо, естествено японско. Ясно, значи някаква да питаме всичко, което има японско старо. Ами да знам, нещо се... Много се изкефих на японските инструменти. Телетата са уникални инструменти. Даже и Джон Скофи от последните така години предпочита теле. Това е по-кантрашки инструмент, понеже няма пружини отзад, тона му е по-стабилен и по-конкретен. Но пък аз лично предпочитам страт в момента, макар че в различните периоди винаги се мени отношението ти, поне моето към инструментите. Да. Имал съм период около 2 годишен, дори този албум целият е записан с теле. Значи Тихомир Евгениев, може да чуеш Saint Electric's Keep Me Calm. Има го и в Spotify на Миро. Има го в Spotify, чуй го целият албум. Миро го е записал с Telecaster. Рок с Телекастър. Рок с Телекастър е абсолютна класика. Абсолютна класика, Класика просто. Въпреки че телето за мен и за блуз, и за кънтри блуз за всичко, и за кънтри рок е много... И пак не е баш за всичко. Сега тези телетата, сефовите отвори вече са и те отиват по-към hollow body. Делукс модела, доколкото, ако не се обажа. Да, да. Аз имах Fender American Series Deluxe. Много хубав. Не беше сейфови отвори, но много готино теле. Просто... Какво стана с него? Продавал го. Зазема втория Gibson. Еми, зазема втория Gibson. В един момент, да. В един момент исках повече Gibson. Абе, хубаво да си имаш едно теленце, така да стои за цвят. Да. Добре, давайте, приятели, въпроси. 36 човека ни гледат. Давайте въпроси, дайте лайк, дайте лов. Ние с Миро ще изджемиме един блуз. И ще видим дали има още въпроси, ако не ще си поговорим, имам и аз идеи. Къде беше? В ла? В ми? Ами, класика, в ла. В ла, айде. Thank you.
Мире. Я да видим. Пишу. Хората зададоха тук някакви неща. Така. Светослав Сотиров, браво, благодарим ти, доста активен днес. Кои педали присъстват задължително на педалиерата ти на всеки лайв? Те някой път е така, питат някакви лесни работи и знаеш... въпрос, който се чудиш. Педала, който винаги присъства, това е Drive, естествено. Drive. Tube Screamer. Също имам един фъс на Full Tone, 69 се казва, mm-hmm. Той е много популярен. Интересното при него е, че е много мазен, когато е усилен потенциометър, но когато намалиш, той изчиства изключително приятно и китарата става чиста. Да, но минава през филтъра на фъза, mm-hmm. което е прави по... А Tube Screamer кой ползваш, понеже те имат 20 модела, то зеления класиката е ли? Не, аз ползвам на T-Rex. T-Rex ми е много хубав. Tube Screamer има и реплики много, и оригиналите вече са доста варианти. Видях даже оригинален и Ibanez Tube Screamer Mini, едно малко педалче, има. Също доста чаровно беше. Също доста чаровно, да. Има много Tube Screamer като цяло. Mm-hmm. Wow Effect също, Wow педал. Кой ползваш? Crybaby или Vox? Не, аз ползвам на Morley. А, Morley. Morley Bad Horse и той е на Steve Vai модел. Mm-hmm. И е доста приятен, защото няма копченце с фотоклетка, когато настъпиш е Wow, като махнеш кръка, просто вече не е. Да, ясно, което е готино, нямаш трак. Също ревърб и дилей задължително за сола, бустер, нали, усилвам си за сола. Чакай, дай за нашите приятели китаристи, я да видим колко хора ни гледат. Имаме 35 човека, най-вероятно има доста китаристи. Какво ползваш сега? Я дай тайните. Ревърб, извън кубето си ползваш и отделен педал за ревърб. Да, винаги извън кубето, по-се кефе на ревърб на камионче, стига да е хубав, разбира се. Ами аз имам един на Digitech, който има лексиконски алгоритъм вътре. Те си подали ръка явно двете фирми и наистина звучи много така подобен на истинския лексикон. Ако нашите така зрители не знаят, лексикона е ревърб, който е така най-класическия. Да. Мисля, че Майкъл Джексън Трилър е записан с такъв ревърб. И така, дилей също, много е важен за това, на Boss DD20. Той има DD20. Нов модел, но аз използвам стария. Да. Той е с два педала, има си тап, много е хубав. Този, който е с двете, сещам се. Добре, супер. Еми, мисля, че това е доста изчерпателно. Ево, Мире. Моята педалера е огромна. Да. Кое ти е тайното оръжие? Айде въпросът не е. Тайното оръжие? Не, някой ефект, който купил си някаква джаджа, дето се чуеш, ще си ние правим го някой път това. Това къде ще го ползвам, ама някой ден му намираш приложение. Имаш ли такова? Ще отговоря по малко по-различен начин. Според мен най-важното за един китарист е да гледа нагло. Ако погледне нагло един китарист, тогава вече няма значение. Няма значение, само да си казва, да, то е много добър. Кой е добър, да. Какъв нагло. Защото ако си смутен и така, колкото и да си добър, те си казва, то нещо се притеснява, май. Значи за тебе имиджът е важен. Ти си имиджар. В добрия смисъл. Да. Не в смисъл стил, на по-скоро. Така, как се казва? Пошлото или... Да, не е пошлото. Хубаво е да си изглеждаш добре и да изглеждаш така, че си уверен в това, което правиш. Добре, това е много важно. А най-важното наистина да си уверен. Супер, Савик. Добре, така, Любомир Томов, какво ще кажете за Ерик Гейлс? О, страшен. Вау. Да. Той ми е така един от най-любимите в техничния блуз, ако мога така да се изразя, заедно с Джобо на маса. В момента те двамата са ми така най-любимите в техничния блуз, повтарям, защото това според мен е един особен жанр. Това е блуз, който съдържа в себе си изключителна техника. Те свират пентатоника. Аз сега не мога да е... Дали, пентатоника не може. Е много бърза. Не може. И това много впечатлява. Да. Между другото, следващия коментирал, мисля, че ме заведе да чуя Джобо на маса за първи път в Нью-Йорк преди 12 години. Боян Христов се включва и казва: младежи, аре да се видим, пишете ми лично. Боян, с него ходихме и с Росен барабаниста, не Росен Ватев, а Росен Неделчев, който живее в Нью-Йорк все още. Ходихме и го слушахме, да, Джобо на маса. Тогава не беше още такава легенда. Личеше си, че вау, нали, защото говоря за 2009-та, може би. Все още не е, нали, гръмнал. Беше си известен локално. В Нью-Йорк си беше, аре да ходим да чуем един от най-добрите блус рокаджи, нали. Да, смисъл, да, беше да. Ясно, че е такъв, но сега последните години вече на световно ниво го знаят вече много хора. Вече мега концерти. Да, да. А тогава свираше в барове. Отиваме в бар и го слушаме пред 30 души, разбираш ли. Пак разцепва с триото. Но да. Винаги е разцепвал, да. Тихомир Евгениев.
той е един младеж, много активен. Браво, Тишо, че се включваш и днес. Имате ли мнение за Крамер китарите? Аз не съм свирил с Крамер. Аз имам мнение. Понеже като бях малък, слушах Judas Priest изключително много. Особено Defenders of the Faith, любимия ми албум. А те свирят с Крамер. Това ми е отношението. Обичам тези китари заради Judas Priest. Любими спомени с любими банди. Иначе никога не съм свирил на такава китара, но предполагам, че има хубав плътен хъмбъкер звук, като трябва за хеви метал. Супер. Боян Христов пак се включва. Въпросът ми към Миро е реторичен. Как може да си толкова готин? Три удивителни и любовно емотиконче е сложил. Много си мил. Аз искам да ти задам същия въпрос. Боян е след лайфа, ще ти звъннем да се видим. С Боян, между другото, приятели, направихме предаване миналата седмица, може да го гледате. Беше много яко и сме се разбрали да караме колелета. Да. Боян е на море, мисля, че тия дни, но... Добре, Ник Попов, един от моите ученици по китара, много готин агент, пита кой изпълнител или група вдъхновява Миро от самото начало. От самото начало. Ами, Beatles и Queen и Абба също така. Judas Priest. Да, Абба, да. Аз обожавам поп музика. Да, много съм фен. Това е интересно. Аз съм много фен. Канзас също. Ако трябва да кажа една група, няма да мога да избера. Наистина. Beatles фен. Много страшен. Но според мен въобще стиловете музика са като една купа с плодове. Според мен всеки плод има витамини, които са полезни за тебе и са различни. Добре. Много е тъпо да ядеш само един плод цял живот. И затова и твоята музика има толкова много вдъхновение и особено за авторския проект. Сега е момента, може би, наистина да отведем там разговора, да разкажеш малко. Приятели, давайте въпроси. С Миро сме наживо. Я да видим, гледат ли ни хора. 45 човека, супер. Давайте въпроси към Миро Иванов, един от най-добрите български китаристи. Правим вече 30 минути лайв, така че ако няма въпроси, ще ви свирим още едно-две парчета. Ще ви разкаже Миро за най-новия му проект, авторския. И да, ще ви пожелаем хубав вечер, така че давайте въпроси, за да задържим Миро още в ефир. Кажи сега за извънземните. Това, както казах, е много експериментален проект. Това е единственият така мой проект, в който съм изключително себе си и така не се съобразявам с никакви комерциални нотки, така дали някой ще го хареса или не. Даже много хора са ми казвали, това не се слуша, аз въобще не го приемам като нещо лошо. Това според мен е дори комплимент, защото наистина нещата са много различни и всеки би могъл да намери нещо за себе си. The Little Alien. Little Alien, да. Обложката е създадена от Поли Герасимова. Тя, между другото, ти работиш от някакво доста време с нея. Да, да, да. Тя прави Поли. Визията. Поли Герасимова, много, много готина. Изключителен визуален артист. Дори на промоциите, нещата, които прожектират отзад, тя ги създава. За всяко едно парче създава визии. Също клипа, аз имам един клип, между другото, на този албум. Той е към парчето Little Aliens. В него става въпрос за пчеличките и за това, че всяка година изчезват безследно цели колонии от тях и все още няма така конкретен отговор защо се получава това нещо. Просто изчезват безследно. Да, отплесах се малко за пчеличките, но наистина би се радвал, ако някой даде респонс, ако чуе този албум. Приятели, вземете си албума на Миро, The Little Alien. Откъде може да го вземат? Дюкян Меломан? Дюкян Меломан може от Bandcamp. Миро, Мирослав Иванов. Там Мирослав Иванов. Да. Сайта ми се казва мирославиванов.com. Мирославиванов.com. Всеки, който иска да научи Мирото, аз съм разглеждал сайта, има много снимки, биографии, който иска да разбере с кого е свирил, албумите, всичките там, има линкове, всичките може да има, се чуят. Да, също че... бъдещи концерти, там ги описвам всичките. Датите си качваш си датите. Да, качвам си мирославиванов.com, може да разгледате за Мирото повече. А пък кой е в тази банда? Аз ги познавам, приятелчета с всичките, но все пак представи ги, това наистина е уникална банда. Ами, този албум реших да го пробвам с по-млади музиканти, но те са, въобще не са безизвестни. Това е Евден Димитров на баса. Ечката. Барабаните са ги свири Стефан Горанов. Браво. Битбокс, има две парчета с битбокс. Скилър. Скилъра, световният шампион. Точно така, два пъти. На клавира е Димитър Горчаков и на кавала е Живко Василев.
Живко е супер. Също супер човек, интересен, който да. Те първо очаквам да постави България. Обум набира е скорости хубав, той. Да. Слуша го, наистина уникален албум. И така, това са музикантите за този албум. Супер, супер. The Little Alien на Миро Иванов. Може да си вземете неговия албум. Я да видим. Любомир Томов, какво е отношението ви към акустичните китари, да речем Martin Guitars? Ами аз да започна първи, имам акустичен Martin, The Little Martin, акустичната малка китара, с която записвам повечето видеоуроци, които качвам, и това ми е любимата акустична китара. Имам 5 акустични китари, тази най-много си я харесвам. Заради малкото тяло, много хора ми казват, ти си я взел си, защото си по-дребен и да ти е по-удобно. Не, тя е по-неудобна всъщност, грифа е по-тесен и е по-трудно. Но малкото тяло има много средни звуки, много ми харесва това. Като екшен как е? Като екшен е супер. Да. Супер е. С дебели струни е просто супер. А кой ти я сетна? Ами тя си дойде готова. Тя си дойде готова, тя си дойде готова, да. И от тогава не съм е купил. Тя просто си дойде. Martin са наистина уникални. Да, наистина са уникални. Те правят китари от 1833 година. Ние сме били още под турско робство. Хората са правили акустични китари. Да. С седевчетата, с всичко. С всичко, да. Да. Ти? Имал ли си някоя досек? Martin не съм имал. Пипал съм, разбира се, свирил съм. И така отношението ми е доста добро. Аз лично свира с Seagull. Това е канадска марка, доста добра също. Тази е 12 струн, но си е направил 6. Направил съм 6, което е доста приятно, защото грифът е широк и много лесно се свири на широк гриф. Аха. Също имам един Fender, който е 64-та година. Той е Fender King, в момента не е тук. Имам и един Gibson, който е зад мен. Той харесват е ли ти акустичните Gibson-и? Ами този мой не е точно акустичен, той е solid body, но е с piezo и се води, нали, звука му е, който изкарва в PA системата, е акустичен. Но все пак не е, нали, с акустична кутия. Да. Ами то аз това, което съм тествал като акустичен Gibson, ми направи впечатление, че е зверски скъпа китара на принципа на 3-4 хиляди долара. Да. Имат супер тънък звук. Което е характерно. Ами зависи кои. Аз съм пипал една от тези големите Ванг Талечев, има мисля, че джамбо, да. Джамбутата може да. Вече това е the real shit. Е, да, ама те отиват на 7 хиляди долара. Ако можеш на старо да се здобиеш такова нещо, е наистина. За тия пари мога да купиш 3-4 много добри инструмента. И една кола също. И една кола за 500 лева. Да върнам ти шест. Има къде да го славиш. И София, да. Добре. Има още въпроси. Миро Иванов е на гости на Попитай пеш китарата. Страшни неща си лафим. Така, Тихомир Евгениев. Пешо, как се запали по холоу формите? Мисля, че така се наричаха. Whole body формите, ами как покрай музиката. Просвирих джаз, допреди това имах Les Paul, който в един момент беше продаден, за да се вземе първата полуакустична китара. Epiphone, Joe Pass, да. Който беше продаден, за да взема първия Gibson в Нью Йорк. Така че нещата така се надградиха. Но ето, че това е част от културата и Миро има няколко такива китари. Да. Въобще като си като отиваш към повече стилове, гледаш да имаш инструменти, които могат да паснат наистина в това, което правиш. Не, че не може с това да се свири country blues. Всичко можеш, но като изразно средство, да. С тази китара казваш едно нещо, докато с тази точно. Казваш друго. Всеки ден имаш нужда да кажеш нещо различно. Няма нужда с една... Явния случай. Значи, вижте, китара. Миро, какви неща казва покрай всичкото за китарите. Всеки ден имаш нужда да кажеш нещо различно. Да, всеки ден ти се е случило нещо различно. Срещнал си различен човек, мацка, или си отшъл до магазина, или си се сбил. По-добре да не се е сбил. Не ви кажа да сбирате. Или си отшъл на протест. Ами да, Миро, обаче това е когато си, според мен, по-отворен като човек, както си ти, и виждаш вдъхновението, може би, в едни малки места. Да, неща, които някой път в бързината, стреса, ако щеш и така нататък ги подминаваме. Няма ги подминаваме, да, но да. С отворено съзнание виждаш повече неща, разбира се. Франк Запа казва, съзнанието трябва да е като парашут, работи най-добре отворено. Добре, нали? Казвам. Да, иначе не работи добре. Така, Светослав Сотиров, много-много силен днес. Какво мислите за PRS китарите? Имате ли такива и ако не, защо? Страшни са, но аз нямам. Те са нещо като модифициран Gibson, нещо средно между Gibson нещо и Fender. Средно, да. Абе, имат много яки модели. Много даже яки. Наскоро ми попаднаха от Almar Music два страта. Те правят и стратове в момента. Доста прилични стратове, между другото. Мисля, че са на по... За цените не съм много сигурен как вървят, но са изключително изпипани от към детайл китари.
супер. Да, те не са и ефтини, в смисъл PRS-те си... А правят и усилватели вече, мисля, че на Джон Мейер модел има. Не съм свирил с него, но щом Джон Мейер свири с него, значи е добър. Да, да. Той няма се довери на нещо така. Александър Димитров Сеорет Миро, слушал съм те в няколко различни жанра. Лесно ли превключваш, защото звучиш различно? Иначе китара Мартин не съм имал, но по едно време свирах само с техни струни. Супер. Кажи за различните стилове, да? И мен това най-много ме впечатлява в теб, че свириш и кънтри, и поп, и фюжън, и рок. В купата има много плодове. Ето вижте, значи той е пазарова от хубава плата. Обичам да ям освен ябълки, обичам пъпеш, обичам банан, обичам диня, обичам праскова, обичам ягода, обичам всички плодове. Затова правя тази аналогия с стиловете, но не превключвам лесно, ако трябва да отговоря честно. Трябва ми време. Примерно, всякото имаме гиг с Saint Electrics, поне 2-3 дни свира само рок и слушам рок, за да мога да, така, да вляза в нещата. Ако трябва да запиша някакво джазово или така фюжън соло, също гледам да се подготвя, защото няма как да приключваш бързо към тия неща, според мен. Трябва време. Тоест, много е важно, да. И аз го забелязвам. Това важно е да послушаш такава музика, любимите ти артисти в този стил, дори неща, които като тинейджър си слушал. И това много хубаво те свързва на емоционално ниво пак с този стил. Хваща емоцийка и си... Айде рока, давай. После трябва да превключиш, пускаш си джазче или Скофилд и такова цън-цън-цък. Ти е умалените гами изведнъж, айде давай умалените гами. Ами да, защото като свириш рок, примерно, да. От рода на... Нали, и после, примерно, трябва да направиш нещо от този род. Може да превключи не чак толкова бавно. Добре, я да видим. Камен Събев. Здравейте, момчета. Въпросът ми към вас е как и по какъв начин поддържате форма за забързаното ежедневие. Особено в периодите, в които почти нямаш време да пипнеш инструмент. Аз да започна първи, тъй като съм по-кратък. Има такива моменти. За мен винаги back to the basics. Ако имам само 15 минути, най-вероятно просто ще хвана. Първо ще се разфира за няколко минути много бавно и спокойно. За гамички някакви. Нещо, да, гама, спокойно, мелодии, не акорди. Веднага ми се спомня на една струна, пускам си метрономче в бавно темпо, свира си нещо бавничко. И след това, ако нямам много време, обичам да правя три неща общо. Да се разфирам бавно, защото иначе пренасилвам се и се стягам, ако не съм се разфирил хубаво. Много обичам да свира любими неща с записите. Просто ще си пусна едно-две парчета любими сола, Miles Davis Soul-Lot или нещо е такова, да го удара два пъти, да прихвана готин грув и обичам да си импровизирам. Просто още 5 минути. Ако имам 15 минути, ще си пусна 5 минути някакъв бекинг трак или пак с метронома, или си представя. Или луп педал. Просто да отпусна душата, да си каже, както Миро казва, да си каже каквото има и после да става каквото ще. Дай ти. Аз съм същия като теб, обичам да се разфирвам, но аз бих дал малко по-различен съвет. Според мен е най-важно нещо е да се композира. Дори да хванеш китарата за 15 минути, първият акорд, който хванеш, може да доведе до нещо. Нещо, което да съчиниш като мелодика. И оттам да тръгне вече цялата инвенция. Композирането е най-важното нещо за мен, ако говорим за музициране, за музика, за каквото и да е. Така се разфирваш най-интересно ти е, поне на мен. Добре, Дем, добре. Сега, защото аз знам горе-долу какво става. Моите фенове са по-начинаещи или средно ниво максимум фенове на китарата. Теб, твоите фенове, които ни гледат в момента и от страницата Концерти BG, са просто меломани и твои фенове, нали, пак и меломани китаристи. Обаче, брат, не всички могат и така да хванат китарата. Мисълта ми е, че за хората, които са по-назад в този процес, не е много лесно да хванеш китарата и да композираш. И имам конкретен въпрос сега, който идва... Не съм много сигурен. Аз имам въпрос. Как,
какво те кара да композираш? Какво, как го виждаш като процес? Това е вътрешно усещане. Аз дори си спомня първата композиция, която направих на китара, сигурно съм бил четвърти клас, дори мога да я изсвиря. Тя беше е такава, даже китарата я държах така и тя беше е такава. Никога няма да я забравя, винаги ще я помня, защото това не беше първото нещо, което съчиних на китара. Още не може да хващам акорди. Като Делта Блуса обаче, усещате ли? Амирето е... Просто китарата дори не знае как се хваща. И така ми стана интересна въобще музиката, защото ти виждаш един нов свят, в който можеш да създаваш. Вече импровизацията дойде много по-късно като потребност. И това е. За мен композицията е... Тоест ти го виждаш като една игра. Точно играеш така. Си с мелодии, забавление, с ноти, забавление. Може би точната дума. С едно ако креативност. Няма забавление, няма смисъл. Играеш си по-детски, търсиш си неща, които можеш нови да откриеш. Точно така. И в следващия момент няма да се замисляш за часовете, които прекарваш. Аз дори си спомням един урок на Джо Сатриани, в който той каза, че... Бил съм още в ученик, в който той каза, че трябва да свириш минимум по 3 часа на ден. И аз в този момент се замислих, абе, този човек защо иска толкова малко да свира? Аз тогава прекарвах сигурно 6-7 часа с китарата. Просто казал, за забавление. Поне по 3 или? Вече това не си го спомням. Може би да. Поне по 3. Може би, да. Но на мен ми се стори, че много малко казва. А ти си бил вече в периода, в който китари. Не, просто се забавлявах. То си беше игра. Някои хора обичат да играят в футбол, други да свират. Имаш ли при теб такива периоди? Не знам, при мен е така. Имам периоди, в които супер много ми се свири и периоди, в които по-малко ми се свири. Естествено, всеки има. И аз имам такива периоди, но дълъг период без китара много рядко имам аз. Какво е за теб дълъг период? Колко най-дълго време ти се случва да не свириш? Да не свиря, може би седмица, защото бил съм по Шри-Ланка там с приятели и тогава нямах китара и обикаляхме там планини. Тогава наистина прекарах много дълъг период, цяла седмица без китара. Цяла седмица за Миро е вау, много дълъг период. Ами да, защото това ми е забавление. Липсва ти. Трябва да си вземеш една от тия преносимите като моята. Да, между ти имаш Washburn Rover. Да. Тя е с грифката на акустична. И ти го махаш грифа, не? Не, но просто тялото е толкова голямо. Тя почти няма тяло. И е почти... А колко е като размер? Нещо такова? Еми цял... Не, цял гриф. Е как е, слагаш багажи в тези? Еми няма. Носиш я. Е като ръчен багаж. Еми се едно грифа и се едно е до тук. Е така е тялото. Ага. Е не е зле. По-добре от тялото. Да, но цялото. Поне можеш да си сложиш пръстите. Еми техниката си е същата. 23,5 мисля, че е супер. Мензурата почти като... Аз съм, виждал съм едни, които макаш грифа и после си го сглобяваш. Има и такива, ама не ми е попадало. Добре, я да видим. Така, Любомир Томов. Какъв музикален съвет бихте дали на 15-годишните Миро и Пешо? Тоест, ако може и сега да си се видим, мале. Да, това е интересен това въпрос. Това е много интересен въпрос. Ами, да се забавляват, това е единствено. Не, един вид ти към себе си да си дадеш към съвет. Мене си. Аз така го разбирам. Любомир, поправи ме. Какъв музикален съвет бихте дали на 15-годишните, и сега въпросът е тук, трябва ли да има запетайка, Любомир, и става дума на 15-годишните сега, или да дадем се едно съвет към 15-годишния Миро да си даде съвет? Това е малко екстремно. Защо бе? Завръщане в бъдещето малко. Ами един вид да си кажеш нещо много важно, което си изпуснал. Чакай и да помисля. Мога ти е помогал, свири повече с метроном или смени струните редовно. Такъв точно технически съвет никога не бих си дал, по-скоро някакъв философски съвет бих си дал. Ама трябва да помисля, може би да не се притеснявам, защото аз бях така доста притеснителен младеж. Наистина притеснявах се дали ще ме харесат, дали това, което правя, някой му харесва, дали не му харесва. Мисля, че не трябва да се притесняват хората чак толкова. Така, това е съвет, който бих си дал, да не се притеснявам чак толкова. Супер, това е супер ценно. Без значение дали той го дава на себе си преди там години или към сегашните младежи. Просто не се притеснявайте. Истината е, че наистина какво значение има? Какво значение има? Някой няма да му хареса. Окей. Okay. Дори да правиш грешки, това е важно и е хубаво. Да, така се учиш. Така се учиш. Всеки прави грешки.
действайте, правете нещата, които ви се правят. Ако искаш, танцувай, пей, свири. Не се притеснявайте, само гледайте нагло. И това ще ви накара да сте много по-добри. Добре, 40 човека продължават да ни гледат, браво, Мире. Боян Христов, много би ми било интересно да науча за ранните инфлуенсис на Миро. Абе и на мен така. Ранните? Той каза вече някой от тях. Пак ще се повторя, това са бандите в рока най-вече. В началото слушах Maiden, Judas Priest, Metallica малко, но Metallica по-малко, AC/DC, после Led Zeppelin, после Toto, отидох към прогресив, Kansas, Dream Theater, Yes, после пък в консерваторията прослушах Toto, Brand New Heavy, казах и вече Incognito. По-рано ви каза. А, Incognito. Incognito, да, Mezzo Forte също. Mezzo Forte, аха, ти оттам си прихванал и някой от тия по-отношението към Fusion-а, да. Още той е звук. Скофилд мисля, че ти е любим много. О, Скофилд ми е винаги на сърце. Аз пък от Скофилд мислех, че си хванал повече Fusion. Да, той е извън класациите, но да. Той просто дойде по-късно. Вече като засвирих с Infinity, си давах сметка колко така широка палитра от музиканти съществуват. И че не е хубаво да ям само ябълки. Штрудел е хубаво, но не види. Добре, я ми кажи за акустичната китара. Аз те помня с Васил Найденов си свирил на акустична китара и много як тон вадеш от акустичната китара и това как дойде? Ами, кой си слушал? Имаш ли си там Джон Фогърти или някой? Китара, не се сещам някой специално да съм слушал, но тя е акустичната китара за мен е basic нещо. Нали? Тя е като пианото. Нещо, което е задължително. Ако можеш да свириш на добре на китара, няма как да не можеш да свириш едно парче на поне акордите на пиано. И така акустичната китара за мен е basic, но така по-късно прослушах блосари, които свирят на акустична китара и така. Кои блосари те кефят, Миро? Стиви Рей Вон, Биби Кинг. Ето тия двамата са безкрайно различни. Един тексасец, Тексас, другия Чикаго. Робърт Крей също. Робърт Крей. 100%. Хаулинг Уолф, кефи да прослушаш. Хаулинг Уолф, разбира се. Да. Ма, кинговете, Албърт Кинг. Албърт Кинг, разбира се. Ето го. А, така. Биби Кинг, Албърт Кинг. Стивън Кинг. Стивън Кинг. Стивън Кинг. Също Джимми Пейдж от рок бандите. Джимми Пейдж на мен е един от най-любите. За мен е свири блус. Той свири блус убийство. Да, определено. Да. Много има. Ерик Клептън. Ерик Клептън. О, Ерик Клептън. Много ме кефи Ерик Клептън. Той за фраза е основополагащ. Да. В началото си спомням, като отидох в Белс Бенд, тази кантри група с Цецо Недялков, свирих Ричи Блекморски и после осъзнах, че Ерик Клептън е много по-така фразова, по-пинищия и винаги има изречения в музиката. Просто казва нещо, да. Спира, после казва друго. Имат различни изрази, средства просто. Да. Защото сега покрай моите ученици преподавам много, ме карат да им преподавам сола на Ричи Блекмор и да обаяме и учим солата на When a Blind Man Cries, нали, на Smoke on the Water, на всичките тия важни сола. И всъщност забелязвам, че там има много пинис. И особено повдиганията на Ричи Блекмор са супер сложни. Ричи не е случайен китарист. Да. Аз бих препоръчал и Ангъс Янг също, да, ако някой иска да вади, особено за вибратото. За вибрато и за повдигане и за блус. Абсолютно. Ангъс Янг има брутални блус фрази. Аз съм сериозно. Били Гибънс. Били Гибънс е ZZ Top. Но не толкова дори. Но дори в ZZ Top супер много блусари има в Били Гибънс. Да, определено. Личи си, че идва от блус тестото. Добре, де, чакай, че се отпреснахме. Да, за миналото става въпрос. Пита ни какво бихме казали на малките Пешо и Миро, нали, един вид. Ами аз бих казал на малкия Пешо, буквално това бих казал, което и Миро, само че по малко по-друг ъгъл. Мен ме е яд, че не съм правил толкова това, което той е правил от самото начало, да композирам толкова. Тоест много дълго време прекарах в кавър бандите, рок, поп, дори блус и дори джаз стандартите. Много време прекарах там, което ми е дало много култура, много музикалност и така нататък. Опит. Но определено, да.
повече авторска музика, повече композиране, повече креативност, защото реално погледнато тези кавъри забавляваме хората, забавляваме ви вас и себе си, готино е, изкарваме някаква прехрана и така нататък, трупаме опит на сцена, но реално погледнато кавърите мога да ги свиря и аз, и Миро, и Стефчо, и съседа, който е добър, всеки ще ги свири. Докато нашето си собственото... Каквато и да е мелодийката, ако знаеш, че си е твоя, твоето си, съвсем да, друг начин да става погледа. Не, и емоцията е друга. Като ми кажеш, ти свири нещо твое авторско, но, да, но нямам предвид, някой път е малко с конфузо на купон, такова е, ай, свири нещо авторско. Купон съм заправил от там. Да, да. Там трябва някакви популярни неща. Не, но имам предвид на сцена, на фестивал или нещо такова. Айде сега, нали, такой, дайте учете, свирете авторска музика. То направо е друго, нали? Съвсем различно, да, да. И самите музиканти се свързваме с авторската си музика много по-силно. Определено. По твоята част, чел съм изследване, че учените, големите глави, Миро, са изследвали хора, които си съдят зеленчуци и плодове. По твоята част. И си ги гледа, и си ги плеви там, и си ги полива. Тези зеленчуци и плодове, неговото тяло ги разгражда най-пълноценно. Вау! Защото е имаш връзка. Да, да. Тоест ти си това домаче човек, аз съм го пазил от градушката и съм го поливал слоната да не го удари такова. И от него най-много витамини ще извлечеш и най-много полезни вещества. Вау, това е страхотно. Вие сте си партийка, разбираш ли? Това е супер много голяма връзка има с композирането. По съвсем друг начин би свирил собствено парче, с съвсем друг хъс, както с плодовете, с домачето. Както. Аз съм чувал друга теория, която е подобна, че нещата, които са полезни за тебе, нали, пак отиваме към яденето, трябва да отворим някакво кулинарно шоу. Топ шоу с китари, ще ти разправя. Примерно, ако си българин и живееш в България, нещата, които тук растат, са по-полезни от теб, отколкото неща, които растат в Индия. Да, отплеснахме се, тая тема е приключваме, не, не, но наистина така има е връзка, има връзка с има връзка неща. Добре. Тишо Йорданов, Fur Guitars имат модел, който се разглобява. Това, което си говорихме, да, за те. Как трябва се казва? Фърш. Не съм ги чувал, но бих чекнал. Да, и аз бих ги чекнал. Те ще останат коментарите под стрима. Да. Николай Иванчев, мога да свиря само, ако не ме слуша никой. Това се преодолява с времето. Това се преодолява и пак същия съвет да не се притесняваме. Но ако мислиш, че прекалено много оголваш душата си, трябва да предприемеш мерки, за да така първо го направи пред брат си, пред сестра си, пред най-близките приятели. Да. И така лека по лека може би ще го изчистиш това. Ще свикнеш, да. А и няма как. Аз помня поне при мен, може би твой опит е друг, първите няколко пъти на сцена усещането е кошмарни много... бяха, да. Кошмар. Просто да, кошмар. Почервенях целия, изтръпнах, да, чудеса, замръзнало. Така, че... Ти искаш да изсвириш, да, ще пътръгна друго. Сковано, аз спомням един път свирихме в Суига и дойде Иван Лечев и седна точно пред мен. Аз съм на 23 години и свиря някакви кънтрита. Такива неща, които са пипкави, нали, трябва да имаш техника. И аз се сглафузих и направо нищо не можах да изсвира, разбираш, просто ръката ми... Ако Ерик Клептон е балната ръка, аз съм Миро чуждата ръка в този момент. Те на два ампутирани крайника, да, и не твоите обаче. Да. Това е много забавно. Същото е Шибил Бенев. Отново го споменаваме, тъй като ни е много любим, много на сърцето. Шибил е, ако не го знаете, велик музикант. Велик музикант, българин, невероятен джаз музикант. И педагог. И педагог, да, преподавател в консерваторията и така нататък. И Шибил като беше по корабите, сега си е тук за пандемията, мисля, че си е тук. Тука, Шибил като беше по корабите дълги години, любимото му последните тук 4-5-6 години е, като се върне в България, той чеква. Много ходи и слуша музиканти. Идва човек, видява концерт с Пешо китарата. Идва концерта в 8 часа, 8 без 15, Шибил там. Какво става, брато? Как е? Взима си една количка, сяда такова на сопче и аз съм, арести, човек, арести, концерта не е почнал първия, който ли е заведен, че ще бил, нали, мой учител, но той е на такова ниво, че мен направо ме срам пред него. Еми, свиква се и с това. С времето си казваш вътрешно, ако, face the reality, както се казва на английски, ако е толкова отвратително това, което правя, ще бил нямаше седи да го слуша. Той се пак. Ама той е много отворен. Аз си спомням дори на Saint Electric с едно парче, което е мега дандания. Той беше първият човек, който ми каза, пич, жестоко парче. Супер. Това може би ти е най-добрият проект, така ми каза той тогава. Браво. А пък парчето е, вокала са дере, ама метал не мога да ти опиша, разбираш, трябва да го чуеш.
Така че затова иска да кажа, че много отворен. Отворен, да. Добрият той... музикант не е отворен само към един стил. Той да, е просто отворен няма към граници. Музиката. Той усеща и музиката вече на друго ниво. Плюс това 2021 година чисти стилове почти няма вече. Няма. Всичко е смесица. Супер. 50 души ни гледат. Дайте лайк, дайте лов, попитай Пешо китарата. На гости съм на Миро Иванов, невероятен музикант. По-скоро аз съм ти на гости. Е, да, и двамата, аз в твоето студио. И продължават въпросите. Дайте ще отговорим още няколко въпроса. Вече почти час отиваме, Мире. Верно, така че да, то неусетно и да. Приятели се включат, питат въпроси. Ще ви свирим още нещо, ще отговорим някои въпроси. Така че давайте, давайте въпроси към Миро сега. И така, Венцислав Никол, въпрос към Миро. Харесва ли ти Лари Карлтън? Даже хора са лайкнали този въпрос. Значи искат да чуят какво мислиш. Ами, Лари Карлтън е един от големите фюжън китаристи. Той е дори китарки свири, има тип. Негов модел, да. Mr. 335 mm-hmm. се казва. Също, между другото, една от първите Solana Soul Lot, което съм чул китарно, беше негово и беше много яко. Soul Lot на Miles Davis е едно от най-важните да. Парчета в джаза. Така че, фюжън. Да, харесвам Лари Карлтън определено. Той е много, как се казва, versatile на английски, как е, универсален гъвкав музикант. Да, да, той, да. Той е... Да, и той, твой тип пенис, може и рок, може и един джаз, първите, може кой, и фюжен. Който смеси блуз с джаз, заедно с Джон Скофилд, разбира се. Да, те горе-долу са... Май Скофилд даже е по-възрастен. Да, Лари, не знам. Лари, за съжение, почина преди няколко години. Така ли? Не, жив ли? Жив ли си? Мисля, че да. Мисля, че претърпя някакъв нещо имаше здравословно, да. Добре, сори. Някакъв беше гръмнал с някакъв в рамото, с някакъв пистолет. Нещо имаше здравословно, аз помня. Добре, значи си жив и здрав. Супер. А, даже двама души лайкнаха въпроса. Гледай, гледай. Така, Сашо Крашо, мисля, че е барабанист, ако не се лъжа. Сашо Крашо, Мире. Мой приятел. А, така, аз ти казах, включват се. И виж, по-късно в вечерта почват повече хора, се включваш от много рано. Да, светличко е. Сашо Крашо, чакай да видим къде беше въпроса. Мира, коя ти е любимата твоя композиция, песен, в която участваш? Избери и една чужда. Само по една. Значи една от твоите авторските и една от всичкото. Защото хора, допреди да дойдат, допреди да почнем. И му казвам, Миро, сега тук хубаво е да, нали, да споменеш за някои от албумите. И той, оф, не го бях мислил, не го ми... Викам, и колко албуми? Той, е много, 10-12, не знам колко са, много са. Това са много различни проекти. Един е поп, другия е рок, третия е фюжън, експериментален. Почни с твоето авторско, едно парче, кое ти е най-любимото авторско парче? Кое е обаче парче? От кой период? Период с Сафо, период с Infinity, период с Саморик, с Метаформоза, не знам и аз, от моите авторски, примерно, от моите солови албуми, които са три. Точно, от най-авторските. Да. Едно от любимите ми от първи албум, то се казва Sunny и го свириме заедно с Радко Ривърмен, мой приятел, убийствен басист. Mm-hmm. Другото се казва Rain, то е пак Съни много Рейн. Интересно, да. А иначе от последния албум любимото ми е Орфей, Орфюс. Какъв стил е Орфюс? Той е с Живко Василев каводжията. Има балкански елемент. Една балада, има така балкански привкус, но трудно ми е да, да избера. Иначе от рок музиката... Всичките са му деца, не може да избере едно. Ами, да, трудно е. Иначе на Saint Electrics, Mr. President ми е любимо. Communication, което е инструментално парче, около 2 минути, много кратко. Абе... Ами да. ето, отговорихме на Сашо Крашо. Иначе, чакай да отговоря от... световните, сега веднага ще го засвира. Изключително гениално парче. Не знам дали си анализирал това парче, но във всеки един акорд съдържа тона сол, празна струна, в абсолютно всеки акорд. Дори тук. Гениално е. Гениално е, истина. Гениално е. Значи ето това е хубава песен за разучаване, приятели. Да. Следващия въпрос има трима лайкнали го. Сред които и колеги Боян. Труден въпрос, Миро, ти го поемаш. Защо според вас нямаме български китарист изявен на световно ниво? Да кажем както е Владко Стефановски.
и го лайкнали хората толкова. Ами аз не съм много съгласен с това. Според мен Ангелчо Демирев е много близо до това ниво, да. Той е народен музикант, който владее изключително много стилове. В последно време го слушаме в по-джази проекти и съм много впечатлен. Да, Ангел Демирев, ако не сте го слушали, свири и народно, и по-към етното, да, ако може да го наречем. Това е човек с корените от нашата земя, да, който вече влиза и в други стилове. Много така следя неговата кариера и мисля, че се развива изключително приятно и се надявам скоро да прослави България. Ами, добре, това е супер отговор на Миро. Аз мисля, че имаме музиканти, тъй като съм живял и в Ню Йорк, и мисля, че имаме музиканти, които са на световно ниво. Но тук сме все пак в една държава със своите ограничения и възможности. И възможности, разбира се. Но имам предвид, че сме имали много дълъг период, в който не е можело музикантите да пътуват свободно. Да, да идват чужди музиканти свободно от различни стилове. И това е дало едни забавения в музикалния бизнес, които все още ние преборваме тук. Да. Сега благодарение на интернет, благодарение на всичко това, което правим, лайвстрим, от вкъщи с телефона, нали, това вече се пречупва, но не можем да преодолем това, че ние сме били малко по-затворени дълги години. Да, имаме комплекс, иначе, просто да, България е толкова малка на карта. Точно. А в Ню Йорк чух много музиканти, които работят много повече и смея да твърдя, че в България имаме музиканти на по-високо ниво от тях. Говоря за тромпетисти като Мишо Йосифов, като Росен Захариев, да, Венци Благоев. О, да. Страхотни музиканти, които, казвам ви, тези хора в Ню Йорк ще имат работа. Говоря за извън пандемията. Сега наистина е нещо малко по-различно, но тези хора главни няма да останат в Ню Йорк. Ще имат работа, ще свират с най-добрите и хора на тяхното ниво ще ги видите, ако са там някой ден и на турне, стига те да го поискат и с най-големите. Има едно ако, нали, защото те са тук, вся ако, нали, бяхме там. Ми да, така е. Но въпрос е правилен. Въпрос е правилен. Нямаме наистина много изявени така музиканти. Пепи Славов. Пепи Славов. Милчо Ливиев, Милчо Ливиев, Теодоси Спасов. Теодоси Спасов. Ибряма. Ибряма, разбира се. Отидох в Ню Йорк и всеки от музикантите, като чуеш, че съм от България, знаеше двама души. Ибряма и Милчо Ливиев. Но Ибряма го знаеха всички. О, сигурен. Той е феномен. Да. Милчо от Жазмените. Стунджи също е много изявен в чужбина. Стунджи го знаят също. Стунджи има много, да, разпознаваме покрай етното и българския фолклор. Добре. Така, Боян Христов. Миро е един от най-оригиналните български музиканти. Искам да знам какво му е в главата в момента. Какви парчета му свират, какво работи с китарата. Ами, аз в момента съм се заел с друго нещо, с малко по-различно поприще, с пеене. Направих едно парче, в което пея, което е в пролетния радиоконкурс на БНР, извинявам се. Казва се, когато те срещнах, ако някой му е интересно, може да го чуе. Не съм го чувал, да гласува, Мире, не сме знаели за това. Да, мисля да направя цял албум с пеене. Аз много обичам да пея още от Сафо, но дълго време нямах хубав текст, нямах за какво да пея. До преди около 3-4 месеца, в които брат ми се възвърна към писането, той пък е поет, сега ще издава стихосбирка. И той ме запали, между другото. Много харесах няколко негови неща и реших да направя песни по негови текстове. Та това е нещо, върху което работи в момента. Значи Миро днеска издаде няколко тайни от кухнята. Нов албум с Стефан Валдовер в обичайните за подозрени. Нов албум на Миро, евентуално той е проект. Рано или късно ще стане. Да. Както се казваше, щом има закачена пушка на стената, тя значи автор да, да действаше гръм. След два месеца или след година албум ще има Миро, дето ще пее. Да се надяваме. Да. Така че интересни работи покрай Мирето. Боян също е китарист, който пее много яко. И то много добре. Много добре, слушай, въпреки че той го отрича. Не трябва да го отричаш. Не трябва вчера чух едно клипче, в което много яко звучеше. Тишо Йорданов от Варна казва за тази марка китари, които се сгъват, чешко производство и са сериозна марка. Трябва да добре. Чекам, да. Боян се кефи на въпрос, нещо за страхотни въпрос за музикантите. Така, Тишо казва, Ауди Меола също има такава. Добре, Лио Любо. Мисля, че той е колега музикант, ако не се лъжа. Здравейте, любопитно ми е до каква степен познанията по елементарна теория на музиката и солфеж повлияват в композициите на Миро. Уха. Аз пак ти казвам, те такова приятелско бяха извършва. Бау! И ти си
Ами, не съм много сигурен, че мога да отговоря както трябва. Учил съм естествено елементарна теория, но не мисля, че ми повлиява кой знае колко. Или може би ми повлиява подсъзнателно, дори без да знам, защото когато ти влезеш в тая материя, ти вече започваш да правиш разлика между интервалите. Когато композираш и чуеш това, знаеш, че това е секста, без дори да го проверяваш на китарата. И това се придобива единствено, ако си минал през елементарната теория. А интервалите са много важно нещо за композицията, защото мелодията е направена от интервали, в крайна сметка. А мелодията е в основата на песента. Да. Но това е чисто математическия така анализ на нещата. Аз лично не искам да си обяснявам нещата с математика, макар че когато композирам, примерно, едно парче и имам три основни функции, всеки от нас има точно тях, тоника, субдоминанта и доминанта, ако куплета ми започне от субдоминанта, бих искал, примерно, брича да не започва пак от субдоминанта, а да започне от тоника, докато припева става най-шарено, ако той пък започне от доминанта. И така парчето става по-интересно. И не стои само в едно, нали, на едно място. Така че и математиката е важна, стига да не композираш само чрез нея, защото има и такива софтуери, които могат да композират вече. Е, да, ма... Интересно е това, което Любо пита. Аз мога да отговоря по друг начин, забелязвайки при мен. В началото свириш от любов към някоя банда, някой стил, някоя песен, ушите са затворени, кефиш се там, радваш се, не чуваш, неритмично, фалшиво, ненастроено, няма значение това, радваш се. После с времето понадобряваш с инструмента, китара или който да е друг, и почваш да се замисляш за тия неща, теория и така нататък. В началото ги четеш, сега ти може би си ги учил още в паралелката и така нататък, но четеш доколко разбираш, доколко не. Математически го разбираш, но връзката с музиката малко по-късно идва. Да. И после идва всъщност най-хубавия период, в който вече ги забравяш тези неща. Сега с Миро може да ги преподаваме на урок индивидуален, да дойде някой, да ще ти обясним за интервали, за всичко. Като свириш, не ги мислиш вече. Ти ги усещаш и ги чуваш. Според мен най-бързо се развива човек, пак ще се повторя, но когато композира, най-бързо се развива, защото първо прави нещо, дори да не е добро. Той го анализира и си казваш, да, не е добро, защото тук е така и така бих могъл да променя. И в този анализ всъщност ти напредваш. Да, и примерно, когато импровизираш също, нали всички знаем фрази, примерно пат матини. Обаче, примерно, ако съчиниш твоя фраза... Да, мире, да те прекъсна. Всички знаем фрази на пат матини. Показвам. Имам предвид, че всеки би могъл да извади фраза на пат матини, но ако ти използваш в соло, всеки ще си каже, сега той използва чужди фрази. Ако си измислиш твое, ето аз показвам една моя фраза. Само секунда, пак извинявай. Кирил Коев пита точно това. Миро, ще ни покажеш и някой твой лик. Айде, ето давай. Показвам един мой лик, който е много смешен, но е си е мой. Това е нещо, което е хроматично. Добре. Но може да го използваш за пентатоника, ако извириш един ла минор. Добре. Ла минор 11. Да. И това си е мое. Може много да не е кой знае какво. Това бе, човек, много обаче яко. Знам, че си е мое. Като го използвам в импровизация, тогава може да звучиш уникално. Само когато си имаш твои фрази. Да. Затова композицията е много важна. Колкото и да вадим чужди китаристи, да си обогатяваме езика, защото това е много важно. Все пак трябва да си измислим и наши неща. Да, уникални, разпознаваеми фрази. Точно така. Като ти каже някой приятел една фраза по телефона, ти знаеш, че е той. Точно така. И тембъра му като чуеш. Да, да. Защото ако извадим, примерно, на... Нали, вадим Майкстърн. Аз съм вадил на Майкстърн една такава фраза. Нали, примерно. Обаче, после си правя моя. Целотонна. И много такива. Просто давам за пример. Просто да кажа, че е хубаво да се композира. Отново за това говоря. Кога могат да ги чуят тия фрази в твоето свиране? Това с Стефан Валдобрев е неприложимо. Зависи. Има ли там? Има ли? Стефчо, които има... бих вкарвал такива неща, да. С твоята банда обаче по-често. Все пак целотонна. Да, разбира се. Кога пак може да чуем... Твоята банда, в момента съм малко в застой, защото нали занимавам с други неща, но
След като завършим албума на обичайните заподозрени, ще направим няколко така гига в клубове, ще направим турне. Предполагам есен, София. Есен, предполагам, да. Бибоп кафе най-добре. Ще направим също. Супер. И така. А с Стефан каза, че голямо турне е... Да, лято турне правим. Ние сме го обявили много отдавна. Аз видях плаката там 10, 15, 20 дати, нещо такова. Ли? Така ли? Не помня, но имаше... Аз мисля, че има плакат само за Колодрума, който е на 20 май. Или онлайн видях някъде. Може, смисъл, да. Доста дати имаше. Да. Но до тогава трябва да сме свършили целият албум, а за сега имаме около... Три готови парчета. Чакай сега, аз видях, че турнето почва май юни и края. Ли? Точно за това искам да кажа, че имате всеки месец и нещо, да, неща, бая работа. Заяти, да, трябва да го свършим това. Включително микс, мастер, всичко. Еми да. Вау. За щастие текстовете са почти готови, т.е. Стефчо си ги прави, което така улеснява нещата. Нали? Имаме върху какво да работим. Mm-hmm. Къде записвате? Тук при мен записваме всички инструменти, после смесваме при Димитър Ганчев и там се пеят вокали. Mm-hmm. Браво, браво, браво. Вижте какво нещо е, когато музиканти на високо ниво трябва да създадат продукт. Кога започнахте този... Преди около 3 седмици, извинявам се, месец. Да, значи, месец. В рамките на 3 месеца Стефан Вълдобрев и неговата банда ще създадат... проект, както се казва на английски, from the scratch, все едно от нищото. Ами да, за някой текст готови, е имало, да, някой нали, текст е имало. Идеите са готови, да. Но осъществяването е много важен процес. Аранжимента, той е много труден, репетициите. Да. Защото като имаш една идейка, после като осъществиш, тя няма, почти винаги няма нищо общо с първоначалната. Да, да. Като я чуеш с барабани, бас линията промениш. Затова е сложно и България така, това звено музикален продуцент, за съжаление, малко липсва. Няма го. И затова... Ние сме си продуценти сами обикновено, което не е най-добрият вариант. Не. Отстрани още един човек с много опит. Това е може значително. Да даде невероятни идеи към аранжимент, към звук, всичко, да. Към въобще концепция. Това може да изчисти паразитни така мелодии. Да. Може да ти кажа, това извинява, обаче малко тъпичко. И или ако почнеш да спори с него, може да изгони от студиото. Да, да, също да. Така. Да, или наистина чувай безпристрастно, ти казах, пич, това соло не ти ли звучи като това от първия да, бандето? Така. И ти си такъв, оф, аз мисля, че никой няма забележи, ама сега в крайна сметка продуцента го чу това, нали? Така, ще е верно, бе, да. Добре, 50 души продължават да ни гледат. Дайте лайк, хора, много малко активни сте с лайковете, а когато дадете лайк и лов, това помага видеото да стигне до повече хора. С Миро се отплеснахме, след малко може би ще приключим, но да видим, има въпроси, късно се включиха всички. И така, Любомир Томов и един малко стандартен въпрос към Миро. Ако можеш да свириш с някоя световна банда, коя би била тя? Като пример бих дал Sting или... Аз бих свирил с Coldplay. Coldplay са ми много любими, да. Много ги обичам. Направо ме изненадваш. Защо? Те са много яка банда. Не, яко, ама не очаквах това да кажеш точно. Ами много ми хареса музиката, много ми хареса този полет, който има в тяхната музика и с удоволствие бих свирил с тях. Пиши им бе, човек. Добре, окей. Не знаеш пък какво стане. Крис Мартин ли на телефона? Извинявай, че те събудих. Абе... Мирето е тук, мирето е. Абе, седа си в студията и се чудех. Еми да, що пък не. Абе, човек, не знаеш. Тело Фернандес. Те си имат китарист. Имат си. Да. Но... Ама пък... Може да отида за ритъм китар. Не, нямат ама не. Виж, те ще чекнат, че вие че си сериозен музикант. Не знаеш. То техният китарист някой път няма може нещо. Ще ема такова. Ти нали сеш колко човека колко? В Япония само му е, ми няма, че... Ма мога покажа, дай викнеме това българин. Да, що пък не. Що пък? Ама те, ако не знаят, че си там, няма да те викнат. Ама ще отида? Не, пишим да знаеш. Добре, знаеш. Добре, обещавам. Чакам. Ето ще пиша. Ето, добре, уредихме го и мирето. Давайте хора. При това трябва да завърши обаче албума. Фил Джаксън казва Best Regards, Питър и Миро. Thank you, Phil. Да, thank you, Phil. Лио Любо, радвам се, че така развихте въпроса за композицията. Поздрави, наистина. Мерси. Ана Бораджиева, не знам дали я познаваш, тя е млада певица от Пловдив. Много обогатяващ разговор, благодаря за лайфа. Китарата на Миро е Иван Лечев Wannabe. Какво означава значи това? Влада, дай... Да. Между другото, прилича на китарата на Иван Лечев, той има... Той нали... това има... А, да, той имаше той има страна, от ФСБ. Неговия е същия, само че е 69-та година, истинска 69-та, докато тази е съвременна, не е стара, просто е състарявана. Е, това има предвид човека, Wannabe. Иван Лечев, Wannabe. Разбрах, ти са да. Такъв пенис.
Иначе да, Боян казва Coldplay и Любов. Да, Цветовете, казва Владо Стоянов. Цветовете има преди, точно така. Мире, да ударим едно парченце. Айде. Да видим. Давайте последни въпроси, приятели. Изфираме и нещо, което Миро предложи. Ние не репетираме за тия неща, просто се събираме приятелски, джемваме, каквото стане. И Мирето предложи една от най-важните фънк мелодии, а именно Sissy Strut на The Meters. Аз не съм я свирил от години, но давай. Ами да, ще видим, ще чекам. 1, 2, 3, on! Thank you.
дай да видим какво става тук. Благодарим ви. Миро Иванов на гости на Попитай Пешо китарата. Опа, и май го прекратихме. Да видим. Как да направим? Ми, без да искам. Нищо да не. Дай да видим. Не, може би ще се върнем. Кликнах на някой. Да видим поне последните хора, които са писали. Да, още сме на живо. Така, доста хора казват мерси, мерси, мерси. Така, Владо Стоянов, да. Алекс Родригес, о, браво Пешо, много яка танцорка и приятелка. Тишо Йорданов казва, страхотен музикант и звук. Христина Гитева, знаеш ли я Христина? Пианистка, много готина. Казва, яки пичовисти, номер едно. Неуморният кръшкач има въпрос, ще го погледнем. Христина Гитева казва, и звукченцето много добре. Владо Стоянов, верно, че Пешо свири на ебанец. Мислих, че е с гипсена. Включвам се по-късно, сори. И така, последен въпрос, отговаряме, Мире, и приключваме за днес. Неуморният кръшкач, за коя от групите, в които си свирил и вече не съществува, съжаляваш най-много? Това е все едно, кое ти е на сърцето? Ами... Трудно. Те са две. Сафо и Инфинити. Това са групите, които биха могли да продължат. Но поради стечение на обстоятелствата, характери и така. Сафо беше много яка банда. Да, да, и аз така. Инфинити също. Аз от този период те познавам и те помня. Да. И двете банди бяха убиец, особено за България, за тия години бяха направо вау. И с Сафо правихте като поп музика на много музиканска. Да. Много музиканска. Това е група, която ако беше продължила, тя имаше популярност много. Но пък не съжалявам за нищо, защото това са уроци, минаваме през тях за следващите проекти, пък вече си имам едно на ум, къде съм сгрешил, какво съм направил. Но наистина въпроса, ако трябва да говоря на този въпрос, това са двете банди, Сафо и Инфинити. Ти ми каза преди да започнем, Сафо, пише и Владо Стоянов, съдивително, значи той ти е фен. Ти ми каза за Аморик. Аморик, да. Аморик е много интересна банда. Ти ми сподели с такъв нюанс, усетих в интонацията. Те се казваха Лора. Мъчно. Да, Лора беше много яка банда. Много яка банда. Аз Аморик стана като отидахте там, в Англия. Те бяха вече там. И аз присъединих, свързаха се с мен по MySpace. Имаше една такава платформа. Фейсбук е отнесе обаче. С динозаврите на времето. И така, издадохме албум там. Повечето с мои композиции. Имахме си ирландски менеджер. Бяхме на много малка крачка от подписване с Epic, която е дъщерна фирма на... Те са голям лейбъл. Всъщност Epic е... Майкъл Джексън издават. Да, бе, да. Бяхме на много малка крачка от подписване, да. И е бил с... Аз не знаех, че е бил с твои авторски песни основно. Да. Основно с моите песни. Ти си седнал и си написал музика. Еми... Някаква голяма част, да. Идеи някой добре, това не го знае. Беше интересен момент. Има ли го албум? Има го, да. Spotify или нещо? Не съм сигурен дали го има в Spotify. Трябва да проверя. Наскоро го търсих, май го нямаше, но би го препоръчал. Това е наистина готин поп-рок с фимейл вокал. Лора, страхотна певица. Наистина английски е супер. Въобще няма как да сбъркаш и да кажеш, че е българка заради дикцията. Да. И това е. Това е, да. Аморик наистина много яка банда беше. Супер. Ами... Мира, час и половина не правихме. Хората сега се включват. 57 човека в 10 часа просто. Yeah. Сега хората са на телефоните вече. Da. Но няма значение. Кое е най-важното, което трябва да кажем? Това, което аз запомних в резюме, са час и половина джем и говорене за китари, толкова яки неща, които Мира го сподели. miroslavivanov.com. Да, това ми е сайта. В Spotify може да му чуете Spotify, всички албуми. Да. В Дюкян Меломан може да си ги купите на диск. Предполагам. Да. Също така на 10 юли в Кюстендил, на 14 август в... 14 август пак Кюстендил, това е Saint Electrics. На 19 София Лайф Клуб, Фанкалеро, между другото... 19 август. Извинявам се, на 19 май. Това е скоро, 19 да. Май. Имаме нова програма с много нови парчета, нови членове на бандата. Елена Сиракова. Абе, видяха и Брас привиквате. Да, и Брас. Доста сериозен отбор са събрали. Да, наистина. Като някаква мафия ставате там. Абсолютно. Събирате все повече и повече музиканти. Ще се кандидатираме скоро. Ми то както е тръгнало, може и да... А между другото, още нещо забрави да кажа. На 13 май зона C в София Лайф Клуб. Еко, Стунджи, Васето Спасов и аз.
ще направим програма на зона С парчета в памет на Васил Пармаков. Да, нека да го кажем това за край, мисля, че е много важно. Васко Пармаков, световен музикант, световен, беше един от най-добрите български джаз пианисти, невероятен човек и от към креативност и всичко беше също доста признат просто, да. Така че това е страхотно, че го правите. Зона С е неговата банда, с Стунджи. Стунджи, Веселин Веселинов, Еко и Стунджи. Васко Спасов, пиано. И Васко Спасов сега ще свири на пиано. Да. Но през Зона С, Зона С е също от тези банди, които помня откакто съм малък. Ходех с брат ми, имам по-голям брат, аз така почнах да ви слушам. И той ме мъкнеше, мисля, че всеки четвъртък ли беше или понеделник в Суинга. Суинга, да. Какво беше? Владко Карпаров. Владко, аз ви помня от преди Атешхан и от преди Владко Трио още си бяха. И брат ми ме мъкнеше, и Атешхан се появи, и Владко Карпаров. Вакта Лечев също китара свиреше. Да. По-късните години вече викнаха, се появи Виктор Бенев, с маримбата се включи. Въобще, това съм го изпуснал. Това беше вече две и някои. Въобще... Страхотна музика, въобще музиката на Васко Пармаков е страхотна. Така че кога беше този концерт? 13-ти, 13 май в София Лайв Клуб и 19-ти с Фанкалеро пак в София Лайв Клуб. Двата концерта са в София Лайв. Значи, ако искате да следите Мирето в по-генерален план, Мирослав Иванов или в Facebook или .com, а ако искате да отидете на концерт скоро, защото това е скоро, този месец на 13 или 19 може да чуете Мирето наживо в София Лайв Клуб с някои от неговите банди. Ще се радвам, да. Така че наистина подкрепете Миро, вземете си някои от неговите албуми, Дюкян Меломан. С Васко Кръпката направиха много готин лайвстрим преди няколко седмици и няколко от моите ученици ми казаха, че си поръчи от неговите дискове, така, супер, за да подкрепят. Те имат албум също, да. Точно така, точно така. Добре, четем Владо Стоянов какво каза. Елена Сиракова за мен е новата Мария Илиева. Не обичам сравненията по принцип, дано стане малко по-комерциално, за да стигне до повече хора. Добре, да, но... всеки има мнение, но Елена е страхотен музикант. Страхотен певец, да, наистина. Наистина е... Съм сигурен, че го казваш в хубавия смисъл. Страхотна е, да. И така, имаш ли нещо, Мира, да кажеш? Ами, мисля, че изчерпахме. Аз се поуморявам час и половина лайв стрим, стари човек. Стари хора вече. Ние сме... Ей, ще вземе на някои сегашни политици, бивши ти водещи ефира. Ще вземем хляба. Гоним друга аудитория. Алекс Родригес, доста приятен лайв, благодаря за което. Благодарим ти, Алекс, не сме се виждали от много време. Знаеш ли, Алекс, много ти на танцорки, имаш школа по танци. Така че отново човек с отношение към музиката. Да, супер. Въобще много готини хора. Благодаря на Миро за този лайв. Благодаря също за поканата. А така, подкрепяйте музикантите, ходете на концерти. 13-19 май, София Лайв Клуб, Мирето с него и банди. Очакваме нов албум от Стефан Вълдобер в лятно турне. Всеки ще има шанс да отида да чуе Стефан. Наблизо, предполагам. Също и аз подготвям летни турнета. Сега не е момента за това, но ще ходим към морето и с Десен Донова, и с Харлем Джаз. Има хубави неща. И аз искам да кажа много важно нещо. Подкрепяйте Пешо Китарата. Така, Пешо Китарата. Айде. Който го види сега или по-късно, пуснете ми коментар кой музикант искате да поканя. Истината е, че за някои от музикантите вие предложихте Васко Кръпката. Се престраших, защото някои човека ми написаха. Да, Васко е велик. Ами да, но не всеки е свободен и отворен за такива неща, така че много се радвам и искам наистина да... Истината е, че по този начин презентирам различни мои вдъхновители, приятели и невероятни музиканти като Миро. Защото последната година беше трудна. Мен ми е скучно и го правя това от скука, но и защото всъщност ние се позагубихме. А пък и феновете ни виждат по улицата, приятелите казват, хайде бе, колко ни се ходи на концерт, кога ще можем пак да те чуем да свириш, кога? И това е един начин да стигнем до вас, да ви напомним, тук сме, хей, имаме концерти предстоящи, нови албуми, не сме се отказали да свирим, имаме китари. Никога няма да се откажем. Никога, да. Каквото и да става. Това е единственото нещо, аз винаги съм казал, добре, че станахме музиканти, иначе щяхме да умрем от скука. С това трябва да приключим, Мира, дай пет, благодаря. Добре, че станахме музиканти, иначе щяхме да умрем от скука. Мирослав Иванов, дами и господа, благодаря ти. И аз ти благодаря. Чао, до нови срещи. Чао. Супер, Мира. Yeah. Много ти благодаря. Мен супер.